Здравейте, почитатели на Копи изкуство! Днес ви представяме Александър Горбов, професионален художник, който избира класически вечни теми. Градски пейзаж в зимна вечер, натюрморт с цветя и плодове или крайбрежни постройки по залез. Всяка негова композиция носи усещане за момент, уловен в движение, било то преливаща светлина от фенери, леко увяхващи цветове или бавно утихващо небе над водата. Липсва директно човешко присъствие, но следите от хората са очевидни. Светлината в прозорците, подредената ваза, лодката готова за отплаване. Горбов използва видима, енергична, но контролирана маска, често с плоска четка, което оставя характерни, леко геометризирани форми. В пейзажите му има изразено наслояване. Прозрачни и полупрозрачни слоеве за атмосфера, по-плътни за акценти. В натюрмортите четката става по-нежна, с меки преходи между цветовете, но запазва живописната вибрация. Стилът му е реалистичен с импресионистични нотки. Художникът не се стреми към фотографска точност, а към предаване на усещане за момент и светлина. Горбов притежава силен усет за атмосфера и емоционално въздействие, което прави творите му топли и близки до зрителя. Технически владее отлично маслената боя, съчетавайки ясна форма с живописна свобода. Разгледайте и останалите произведения от Александър Горбов.